Здравейте хора, аз съм Гого и днес ще разтъкваме Team Fortress. Малко съм играл, нали имам някои работи. Ето сега. Но мисля да направя поредица, нали, в която ще играем Team Fortress. И днеска сте с първи епизод, може би, не знам. И така. Няколко клипа с него, или аз не... Да, може да има няколко клипа. Даже не няколко, ами може... Ох! Много силен звук. Извинете ма. Сега играем Pyro, който не знае. Нали, той е с огнехвъргачка и някакво пистолет, спечелих един чук. Ох, щяха да ме убият на... Може да си изтеглите и ви играта, безплатна е от Steam. Ох, убиха ме. Ами да, хубава е играта. Така, сега ще играем... ще играем такъв... Хеви. Този е с картечница, помпа и едни ръкавици. А да, също може да си зареждате пари в Steam. Да. Му кажи ти да аз се изчерпах. Ами, за играта или въобще? Просто кажи там някаква идиотина. Здрасти. Ох, здрасти, нали най-умното нещо, здрасти. Ох. Чакай, какво? Човек робя в YouTube в момента и въртя надолу, скролвам надолу, човек и ми се появяват само едни и същи клипове, все едно се превърта. Няма да снимаме само на Team Fortress, ще снимаме на Minecraft, на интернет. И да, просто това ще е първия клип на играта. Да видите какво представлява и как се играе. Да. Бот съм, само това ще кажа. Това момче, което в момента е с мене, Крафтер, той е доста по-добро от мене. Не, доста. Той, че съм само Не, играе с долу-горе със седмица. доста добър е и мисля и той може да снима клипове. Ако си направи, ще му направя канал и ако му направя, ще моля да се абонирате за него. Моля. Така умряхме. Такова. Клиповете няма да са много дълги. Около 10-15 минути. Може 10, не знам. Така. Видяхте колко съм слаб на тая игра. Между другото за новаци. Такова, емо. Някъде над хевито имам някакъв щит. Ами над хелта имам някакъв щит, който и. Не знам, честно ти кажа, трябва да видя. Защото има много значение на този щит. Убиха ма. И да, може първият клип да е малко по-кратък от 10 минути към... Не знам колко. Не знам. Ще видим. Защото сега ще трябва да излизам, защото ще стане лошо, ако не изляза. Пък и плюс то е лято и предпочитам... Може да очаквате по 1-2 клипа на седмица или всеки ден да правя по някой клип. Не знам. Ох. Видяхте колко добър съм. Ох. Да. Нали може да спектейтвате играчите, нали вие да не играете, просто да ги гледате как те играят. Така както казах, ще има клипове и на други игри, няма да е само на тази.
Ще има една с... забравих името, с пирати, викинги и рицари. Да, той го знае. Фейлнахме и да, когато загуби ти и сега ти е така и нищо не мога да стреляти, нищо не мога. Не, всъщност, можеш, ако пример на пайрото на второто оръжие, нали, като пуснеш таунта и те превълга, не се може да убиваш, което е малко изтекано, то пак може да убиваш хора вътре. Между другото на Team Fortress на това, на пайрото спечелих едно такова сребърно пистолетче, като ги оцелиш и ги запалва. Гошо, Едно такова като драконче. Гошо, всеки пищов на пайрот, като целиш някой ги запалва. Не бе, виж, и сега ще го покажа, ще го видиш на видеото. Ако го качиш скоро. Аз и сега ще го, като го запиша, ще го кача. Окей. Не. Да, виждаш каква базука имам. Къде и да, пайро. Това е. То. Пиу. Едно като лазерно така. Ще го видиш, бе, човек. Пуп! Че не мога да те запаля, значи. Пуф! Да, трябва така да чакате още два. Спечелих оня чука твоя. Много е як, човек. Да, прави 195 дни. Сега напускат. Люн. Пуп! Убиха ма. Вау, човек. Team Fortress, ако знаеш колко ми върви. Някъде към 60-70 FPS ми върви. Папаса. Така бе. Нали да, като бити хора и като цъкне си тап, ви такова. Нали, дадат ви колко кива сте направили така отдолу. Да, колко сте умрели. Демидж колко сте вкарали. Убиха ма. Тук може да се изправите срещу ботове, срещу истински хора и срещу... Да, само това са. Съвет от мене. Ако таман почвате да играете Team Fortress 2, първо минете тренинга. Да, защото иначе няма да знаете какво се прави. Ще бъде малко трудно да я разберете. Иначе като цяло игричката си е доста забавна, бих казал, с добра графика е. Няма бъгове. Има малко бъгове. Например, кажи 3. Може да убиваш хора, обаче таунтове, може да влизаш в земята и какво ще беше, имаш още един дет не бях гледал. Човек някакъв тук убих АФК. Чакай. Да, ще станем сега в момента спай, който може да стане невидим, да разваля тези машини. Не се виждат. Гекстана, човек. Някакъв се пише тук Гекстана. Убили го? Не. Трябва да убиваш всеки деца пише Гекстана. Да, бе. Точно така. Между другото, той в момента играе на такива мапове, но има много по-интересни мапове, деца валят за неоригинални, всъщност са доста по-интересни, примерно Saxton Hell. Всички са побират и забият с някой Човек. Сентето ме уби. Нали, има един човек, който е Saxton и вие трябва да го убиете, ако ме удари веднъж умира. Да. Има Halloween апдейт на коледния апдейт. Вие получавате един чорап с, нали, в който там колко айтема, 5 или 6 айтема има. И... Вярно. От минимум е 4, максимум е 16. И да, могат да ви се паднат свръх хубави айтеми. Може да се паднат най-тъпи айтеми. Да. В началото този чорап е да иде много добре като начало. Тъй, че има Да. Има и Halloween апдейт, който